что спит. Слънчев лъч прониква през завесите. Ръцете му потребват на сън. Ръцете му са много красиви. И съднъж на мястото на японеца се появява тялото на млад мъж, подобна поза на предсмъртна, написана на една река под ярко слънце. Този мъж агонизира, ръцете му също са много красиви от чудо.